стъпка и почваме. Моля да заемем местата си. Моля на първия ред. Заемете местата си, моля. А сега химна на Република България. Калина Лева на живо от зала 3 на Националния дворец на културата в София. Започва Bull Exit, БГ Изход, завръщане на лева и суверенитета, неутралитет. Днес ще учредим заедно национално движение за излизане на България от Европейския съюз и еврозоната. Ще обявим следващите стъпки, както са разписани по закон. Всеки присъствал може да сложи подписа си под учредителната декларация. Да, това е опит за революция, идеологическа и ценностна преориентация към консерватизъм и национализъм. Няма друг начин да спасим българския лев. Bull Exit, БГ Изход. Можем ли? Почваме! Здравейте, приятели! Благодарим ви, че сте тук. Най-смелите, въпреки снега, въпреки метеорологичните условия от цялата страна, тук сме над 5-6-700 човека. Благодарим ви, че сте тук. Благодарим, че се подписахте. Bull Exit все още звучи малко еретично, но със сигурност това е единственият път пред нас. Виждаме какво се случва в света. Няма да оставят Европейския съюз да съществува, това вече е ясно, вече го виждаме, вече го усещаме. Още веднъж ви благодаря, давам думата на Страхил Ангелов. Приятели, първо благодаря ви, че дойдохте. Имаше хора и писаха, да то може да го учредим и онлайн. Аз, за съжаление, може би съм човек с да кажем, старомодни разбирания. Не се ли видим да чуеме кой какво мисли, как го чувства, мисля, че другото е безпредметно. 1 февруари е. Днес вече българския лев окончателно не съществува. Бяхме заедно, борихме се, доколкото можахме. Може да сме допуснали и грешки, но в крайна сметка кликата, която управлява България,